Ако печеля за цял народ. Ако загубя само себе си. Ако спечеля за цял народ. Ако купя само мене си. Васил Левски. Учеников от втори Б клас. Васил Левски. Апостолът силен, със смелост и храброст. За родината мила пожертва е младост. Хвърлил се в боя с лъвския скок, да търси покоя на нашия народ. Не се той страхува от турци в бой. Сърце пожертвувал в неравен двубой. На безсилото страшно увиснало с достоинство. Затова и ще помним загиналия с геройство. Мария Василева. Александър Кристиан Поп. Втори Б клас. Васил Левски. Апостолът силен със смелост и храброст. За родината мило пожертвувал е младост. Хвърлил се в боя с лъвския скок. Търсил покоя за нашия народ. Не се страхувал от турци. В бой сърцето пожертвувал за неравен двубой. Микаела втори Б клас. Левски, Цветан Ангелов. Бате, кой е този силен герой? Левски милобраче се нарича той. В родство и неволя беден се родил, но сърцат порасна малкия Васил. Имал глас на славе и урок замах. Над сърцата родни изпускал се без страх. Неговите думи вдигнали на крак. Беден и заможа старец и хлапак. Ана Мария втори Б клас. Левски. От Симеонка Тихова. Ако печеля за цял народ. Ако губя само мене си. Да загубиш единствено себе си в една февруарска виелица. Да спечелиш за всички най-смело е. Колко хора безстрашно успели са. Той единствен остана в времето с лъвски сили, човечност и бдителност. Той посяна надеждата семето с твърда воля и лъвска решителност. Той остана легенда красива и кумир на мечтите ни детски. Паметта ни за него е жива. Този, който наричаме Левски. Аз съм Емилия Шапайт от втори клас Б. Васил Левски. Апостолът силен със смелост и храброст, родина мила, пожертвал е младост. Хвърли се в боя с лъвския скок. Да търси покоя на нашия народ. Не се той страхувал от турци в бой, се пожертвувал в неравен двубой. На безсилото страшно увиснал с достоинство, затова и ще помним загиналия с геройство.
геройство. Мария Василева. Апостолът силен със смелост и храброст, за родината мила пожертвала е младост. Хвалил се във боя с лъвският скок, да търси покоя на нашия народ. Не се той страхува от турци в бой, сърце пожертвува в неравен двубой. На безсилата страшно увиснал с достоинство, за това и ще помним закиналия с геройство. Лилиан Василева от втори Б клас. Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Васил Левски. Оръжие, оръжие и пак оръжие. Ако спечеля, печели цял народ. Ако загубя, губя само себе си. Днешният век е век на свободата.